Благодаря Ви, уважаеми господин Председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Костадинов, благодаря Ви за тая реплика, само че искам да припомня нещо, което е от 32 години ясно, когато става въпрос за Движението за права и свободи. Никой извън Движението за права и свободи не може да взема решение, които касаят Движението за права и свободи. Така че вашия съвет си го запазете за вас. Нямаме нужда от такъв тип консултанти като вас. Ние сме наясно какво трябва да правим. Цялата ни парламентарна група, целият екип на Движението за права и свободи, включително и в Народно събрание, сме решили, че трябва да бъдем вакцинирани. От тук нататък, дали става въпрос за зелен сертификат, дали става въпрос за ваксина, дали става въпрос за антитела, за преболедували и така нататък, това са съвсем други неща, които нас не накасаят. Ние искаме да бъдем отговорни не само към нас, да бъдем отговорни към всички народни представители, да бъдем отговорни към всички останали български граждани и по този начин да допринесем за общественото здраве. Всичко останало са приказки, които ги приказваме тук от 2 часа. Благодаря, господин Адемов. Стоил Стоилов за изказване.